Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и Ardes. А сега, приятно гледане! Докато започнем и ми се приспа. Човек, виж ги, защо спят в басейна? Монстре! Те беше доса. Взех си фастъчки. О боже. Чадухе. Мале, помисля, че пръдна, брат. Стига с това, моля ти се. Мата баба ти си чука на вратата. Не, на твоята врата чукат. Не, на тебе ти чукат. Не, аз от тебе го чувам. Брат, аз от тебе го чувам. Не, не от мен. От тебе? Тази спи, тази си играе на компютъра, тези двамата киснат в басейна. Те са си умрели, виж ги как. Абе, тука кой се е изпикал на това, бе? Ще викна тази, дето спа до сега, да го изчисти, така един иначе се е наспала. Първо ще го изчисти, после ще отиде до туалетната и така. О, бебето се е накало обаче. А. Чакай да го оправим. Хвърли го в кенефа. Хвърли го в кенефа. Не, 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 не. Ти не знаеш, че имаш още едно. Мога да го еджъпна. Дай. Да работи, да пои да се учи да работи. И ти трябва такъв мерзавец в къщи. Той е момиче! Не бе! А се казва Трацимир! Чакай! Само на мен не ми изглежда като момиче. А пък, what? Не беше ли момче? Чакай, момче! Момче с дълга коса! Да си? Нали така? Или е момиче? Момиче е. Тази повърна, ама това е нормално, защото е бременна. Тази хапва нещо вкусно. Тази тук е нещо със скапано настроение. Поради тази причина ще я накарам да събере паричките от тука. То няма още. Има, виж. $40 ще изкараме. Супер. Човек, ние повече пари изкарваме от тези растения, отколкото от работата. Накарах тази, ама тя се цъка на компютъра. Я, ставай! Можеш ли да ползваш детето? Ами... да. Само, че то е тъжно. Отиди до тази съш на компютъра с детето. Чакай, трябва да направя нещо на детето за ядане. Айде, майка му ще се погрижи. Какво да му направи? Палачинки. Айде, палачинки. Брат, той има $11! Детето ще умре от глад, няма да порасне. Е, а така, едната ми е другата готви. А мога седи като пън. А виж ги, брат, бащата почна да прави нещо. Чакай. Той си взе за ядене готово май, да. Тази трябва да я сложа да спи. Айде, лягай. Преди това обаче трябва да събере тези отвън. Добре, палачинката е готова. Съзнаваш ли, че ще трябва да гледаш две деца с $11? А, 6 долара. Споко, то детето още не е почнало да се прави. Не се е надуло коремчето. Човек, това едва му върви, бе, погледни го, айде взимай си яденето. А, така. А, къде го сложи? Изпусна го. Какво прави? What the? Айде, яш. Може да се зарадвах, че ще си изпуснал яденето, няма какво да яде повече. И аз така, ама защо не яде? А, ето бе. А, лад, майката мина през него. Прегази го. Е, така ще, аз така ще газа моето дете. Добре, тази събра реколтата и отиде да спи, ама защо взе само от едното? А от другите? И каза от едното само. Да ми вземи женската, другата, тая дете излиза сега. Чакай, да. Тя отива на работа. Ей, гад мръсна. Гад мръсна, ама като ти донесе пари, няма да е гад мръсна. Е, точно така. Ще разкарам тази от басейна. Що не вземеш бащата? Виж как бездейства. А, прав си. Айде, татенце. Ела да изкараш малко пари. То си играе с детето в момента. Бе, ритни детето и се махай, бе. Ритни го, е. А, не бе. Ето! Бомбата работиста! Удри! Мали да го беше изпуснал да го забия в земята и тъй. Мали, аз ще забия моето дете. Мали. Ау, изита. Айде, изитай. Може ли да попитам този защо прави акробати, такива акробатики с детето си? Не знам. Той значи, че го прекара между краката и детето трябва да се хване. Как успява да се хваща детето? Магия!
Буля, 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 вика! Да не друса мляко за таратор, бе. Даже жената се очуди. Това дете ще има сътресение на мозъка. Като куче, да, той се опитва да го превърне в куче. Затова го мандръсаха. Така, виж го как тичаш, щом става дума за пари. Ми крадеца все пак. Така, айде първо да опленим това. След което да продадем тези двете за 20 долара и ще имаме 43. Ей, какъв работен баща си има само... Едната спи, другата готви. Охо, тази достигна второ ниво на готвене, супер. Айде събери това, да е, мързел. Готово. Я да го проверим как е. Ти га го проверява, бе, остави го да си живее живота. Тази яде права, защо? Абе, никой не ползва масата. Има нещо върху нея. Васе, слушай сега. Събери пари за една огромна трапезарна маса. Брат, само да ти кажа, че това ни е вторият етаж. Масата ли е важна? Масата е най-важна. Винаги масата ще бъде най-важна. И лего трябва да купиш още. Да, лего със сигурност ще трябва. За момента добре се получава, че едните постоянно работят през дена, другите през нощта и така се редуват. А това току-що се наака, май. Как разбра? Не бе, това е гащ, това съм гащ. Имаше миризма. Между другото, кошарата ти е безполезна вече. А не пази за също дете да не трябва да... Ау, да. Тази се къпе. Какво прави това, бе? Що не я вкараш в спалнята кошарата? Бащата си легна, детето е на произвола на съдбата, само ще оценава. Защо бащата си легна на тази? О, боже, така, няма нужда от легла. Окей, няма да купуваме легла, хора, ще спи на пода. Човек, познай, имаме поща. Мисля, че сметките дойдоха. Айде! Тази си изкъпа. Нека провери пощата, защото всички останали спът. Погледни го, бе, като някаква топка за СИО. Аз така, като нищо ще го настъпа. Ами така. Да. И то нарочно. Лош монстър. Така, я да видим какво ме тук. Дано е някакъв чек за пари. Как мога да си видя пощата? Чакай. Тя взе всичко, но къде отиде? Как мога да проверя писмата? Къде да знам? То и аз не знам. Познай къде има чиния. Ти познай какво се прецака. А, познай чинията къде е. Познай чинията къде е. Точно до това е. Над лекошарката чиния. Ауат! Чакай. Няма да спиш. Бързо наше и колко сметка на водата ще навъртим, ей. Абе, само... как се чупят тия неща толкова много? В смисъл, аз в моето домакинство не съм виждал дори едно от тия неща да се чупи. Айде. Поправи и бързо. Хора, за другият път ще играем и без да снимаме, за да можем да съберем повече пари. Че ако трябва да събираме само в епизодите, става адски бавничко. Ще е адски бавно, но и адски забавно. Охо, погледни още траш фрутове. Да, ау... Чакай, това тук трябва да го подсушим. Васем, аз нали знаеш, че искам от тебе да направим сега блок? Това се разрева, направим... защо си не? Дъще, не знам какво. Аз се само да те питам в Sims има ли асансьори? Не знам. Значи ще е блок само на стълбище. Чай да го проверя какво иска това. Стига си ревал, бе, ще намокриш пода, после по тебе трябва бърша. Така, през това време обаче, нека изкараме това отвън. Още пари, а така. Гладно е, май. Последно момче или момиче? Не знам. Аз си спомням от миналия епизод да беше момче. Еми, значи търси му женичка вече. Поправи. Пак ли ще спи на земята? Я да го видя какво му се прави. Спи му се. Аре бе, дете. А, то няма къде да легне. Аре. Не ми дава до жената. Човек няма къде да легне. Купи легло с 43 долара. Не, стой, няма толкова ефтино легло. Значи тази ще я вдигна, ще я сложа да спи тук, а пък детето ще дойде да спи на това легло, ако ми позволи. Не ми позволява. Много е голямо легло. Не може да е много голямо, защото или ще е малко, или да, на голямо може да се събере. Брат, това е Sims, не е реалният живот. О, боже. Ако реша, мога аз да се събера в кошара, ама няма да го направя. Брат... мога да плача, е плачи. Метни го в водата да се учи да плува отново. Да, айде раздрева се. Не, моля ти спри да ревеш, спри. Ай, направи го, можеш ли го накараш да порасне? Не. На таткото му сходи на туалетна, обаче и той няма памперс, така че дай бързо до туалетната.
Ох, ами ще почака, я да видя всъщност колко е най-евтиното легло. $240. Ай, бля. А, не, има и за 160, има за 160. Да, за 160 е най-евтиното легло. Ами, все ще ги съберем тия пари. Увеличи скоростта по 3 просто да наспамат пари, сериозно. Ето, бе, виж, всички спят в момента в къщата. Какъв рай. И тази се събуди. Ходи се до туалетна. Айде, отивай бързо. Ти идеш сама, бе. Но ме кеви как се разхожда и така по гащички, човек. В смисъл, изобщо ни пука. О, работата ти започва след час. Супер, супер, ще изкараме пари. Че изкараш ти, $20 ще изкараш. Имаме проблем. Ядей се, трябва да харчим пари. Чай, ще купим най-финото ядане. Тя си взе нещо. Абе, тя ли мирише? Тя не, да е развалено ядане. А, нищо, добре, добре, става. Щом няма да даме пари. А, не, тя мирише, тя мирише. Ужас. Добре, нека яде пък, после ще я сложа да си изкъпи и да отива на работа. Айде по-бързо. А, тя ще си изкъпи, докато храната се прави супер, супер. Идеално. Ей, бащата си взе нещо за ядане. Остави го на земята, сериозно. Сипва на детето, сипва на детето. О, виж кой се прибра. Да се махни чинията. $535! О, идеално. А на това му се спи адски много. Дай бързо да му купим едно легло. А, виж как го хванеш. А леглото къде да го поставя? Къде върната? Ей, така можеш ли да го сложиш в центъра на стаята? А, тук ще го сложа. Перфектно. Как ще влизат в него? Я проверя да, е там, ако ще не го сложи. Ще влизат от някъде споко. Така, я да видим сега дали ще мога да спя. Да, точно така. Бързо към леглото, тичай! Айде бе, баща, остави го! На детето му се спи! Не виждаш ли, че се опита да го малтретира, бе, остави. Да го уби от смях и от умора. А не го заеди на крак и го размятай като хората. А, разплака се, айде ти. Лягай, ма. Лягай, че като те ритнеш. Човек, виж сега, реве, вместо да отиде до леглото, защото му се спиш, те реве и няма да отиде. Не можеш да затвориш. Тиче, тръгна. Толкова изморено, че не може да стигне дори, виж го. Не, не ми дава тук, трябва да го премести. Някой звъни по телефона, ужас. Да го оставя на вторият етаж под звездите да спи. Не бе, служи го тука. Ето кога го служи, а. А не, не да не пречи, а така. Е така. А. Идеално. Хора, няма никакво място в къщата, това е ужас. Събирай са пари за втория етаж. Айде, лягай. Оп, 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 оп. А така. Браво. Идеално. Легни да спиш, бе, дето. Айде, че като ритна ще видиш. Готово, готово. Легна си. Но турбавандата вземе, че тази само ми дай. Тази отиде на работа. Не, също сега ще спи. Отивай на работа, бързо, бързо закъсняваш, трябва ми пари. Стой, прекратявам изпането, човек, как можеш да се успиш за работа? Мале, виж как се ядоса. Ужас, много се ядоса. Защо? Шо куца така, бе? Не, не куца, просто е ядосана. Ходи като бик. Айде, айде, дим да те няма. А, този какво прави? Човек, виж го как готви. Мале! Иван Звездев. О, да. Е, браво, моето момче, горд съм с тебе. Внимай пръстите! Ай, този е убиец. Той да не направи салам. Не знам, мирише му на обувки. Той буквално взе пеперони, наряза ги и сипа защитни върху тях. И станаха сандвичи. Окей. На тази тук какво и се прави? А, скучно е. Е, много претенции бе, жена. Я ела да почистиш. Хубаво скочи в басейна. Да, виж, ми дава някаква женска. Не, пари не, няма. Това е ученичка, брат. Брат, не ученичка, виж я дърта. А. Кое му е дъртото? Ужас, махай, бързо, махай, че ме стана лошо, като го видя. Знаеш, кой трябва да намериш мъже с хубава работа? Запознавай се преди познанства, ако намериш някой, който е добре, в смисъл има добра заплата, го покани да живее тук. Трябва да видим какво става сега с вторият етаж. Не хаби още парите. Смисъл са били да го направиш направо целия наведнъж. Да, прав си. Какво ли си викат хората, които минават покрай къщата? Страхотна къща, нали? Нали така, я кажи. Той изглежда много богат. Смисъл виж го колко е охранен. Да, и затова е с скъсани дънки, нали? То скъсаните дънки са на мода, бързо вади го. О, Владимир Пудин достигна четвърто ниво на готвене. Брат, дай да му сменим работите и да го направим готвене.
Той получава по 14 долара. Брат, не остави го да си работи. Това, виж, че му се отдава. Окей, окей. Айде, пак всички си легнаха. О, този така, възкръсна. Вземи тази, на която е скучно да ходи да търси нови хора за къщата. Този отива на работа. Вземи тази в басейна. Чакай, да, добре, добре. И какво да я направя? Разхожди се с нея из града да се запознаеш с хора. От доста време не си говорил с други хора да се запознаете. Ей, с този искаш ли? А не, това е тази. Нищо, пак става. Или с тази отзад? Шо, не, тази отпред е по-хубава. В смисъл, по-добре. Защо хори се е нацепена? Не знам, аз това се чудя. Така, спрях я на улицата, сега ще изляза от басейна и ще се запознае с нея. Аз не знам дали ако някой му вика такова разгледа от басейна, ще спрай така. Еми, не пука, тича, може... Ако виж, той тича, виж го, той те тича, добър ли? Тома е ученик също. Ученик не, си това някакъв. Е дядо! Пенсия. Айде, запознай се. Тя е млада. Тази не трябва ли да носи пици, всъщност? Не знам... Майда! Тази трябва да я поканиш, тази ще ни носи безплатна храна. Прав си. Мога да я ударя. Не. А, скарахме се преди да се запознаем. Скарахте се, защото тя не харесва лами ли? Явно я е наплюва, докато е била на зоопарк. А, още една. Мина през нея. Тя е дух. Вампир мръсен. Мога да я прегърна. Гушня. Айде, ела тук. То жените така работят. Гушнат се веднъж и са най-добри приятелки вече. А, тази ти спи. Помислих, че към нас идва човек. Вижте какво ли бе? Какво ти има? Тя е буксюра 100%. А може би, не, така като ходиш, мисля, че означава, че си в добро настроение. Много мислиш. И какво са тази няма да мине от тук повече? Чакай. Ендика. Това е жената на Аладин, тя е богата. Айде, викай. Изчезна. Той е отвлече с летящото килимче. Тази пак се връща. Кой? Къде? Тая с синята шапка. Да. Тая е грозна, тая е грозна, не. Я, малко дебели жени трябва. Тя чакай да изчисти малко тук. Да се трябват ни по-дебелки. Да ядат повече и да ни свършат парите ли? Не. Да не трябва да ядат до толкова много, защото имат запаси. А така, вземи всичко. Абе, не го оставяй, почисти го. Гад. Та май скара на смивката. О, Катрина се прибра и ни донесе 234 долара, актрисата, браво, моето момиче. Така, тази е ядосана. Отивай да спи, слагай да спи. Не, нека си поговорим. Флирти, чакай бе! Когато две момичета флиртуват, окей, това е странно, хора. А, този от преди, помниш ли го? А бати две, а то ми харесва, това, бате, то трябва да го вкараме. Значи, този ходи като жена, а онази жена ходи като мъж, колко яко. Това е бати звера, бате. Направо ги напред да са заедно тия, за тъмън да не трябва да има още деца. Доста бати. За какво да се говорят две жени? Ми за пари, разбира се. Защо не? Та ще опува като хипопотам, бе, ужас. Не знам, чакай къде тръгна. Не е ли малко студено през... Да се разберат отвънка като мъже. В случая жени. А, говорят за нещо напикано. Найс. Пите за деня, бе. Тя беше на работа. Become best friends! Искаш ли? Тури! Айде! Най-добри приятелки! Опала! Айде! Честито, честито, айде. Че не донесе ли това повече пари сега, моля? Награда някаква за първият най-добър приятел, който се направи в Sims? Не. Васе, детето ти спи вече 48 часа. Нека спи, това само харчи пари и яде. Нека спи да стане когато е голямо. А, тази най-накрая взе тази чиния от там. Браво, тази си седна на компютъра. Майката спи и всеки момент ще стане и трябва да я разбира се. Прави, че трябва да вземеш пари за штори да сложиш на прозорците отзад. Няма нужда от штори все още, не съм милионер, съжалявам. Така, штора, слагам я тази да яде, ще яде ефтина храна. Все още не сме достатъчно заможно семейство. Вие дори не сте семейство. Тихо, след които и се ходи до туалетна и чудесно. О, корема и се по до край. Второто идва. Абе тази как щрапа, бе? Та, като мен на тъфата.
What? Вижа! Опа, и тази вдигна четвърто ниво на готвене, браво, браво. Не, направо всички станете готвачи. Не, защо не? Чакай, тази, какво прави? А, почиства банята! Ей, аз не съм и казал, прави го сама. Браво, жена, златна си. Ей, какви примерни хора има в моята къща. Ох, тази колко бавно яде, все едно ни си яде. Айде, аж бе, жена. Човек, тя като теб. 3 часа, една ха. Взе го цялото, мамут. Тя не го изяжда, тя като мене не си го изяжда нарочно, за да не ми е после. На всеко пи една голяма трапезария, честно. Заспах, стой. Така. Ето не, не, го не поставям. Брат, пак един че ще го вкарам вътре обаче, защото иначе седи грозно, нека го завъртя. Тръпни тогава маста да не се допира до... В смисъл, така губиш едно място за сядане. Не, не губя, виж, не ми дава на тук. Добре, бе, дръпни към вратата малко. А, така. Така. Е, така, перфектно. Така, точно срещу баня. О, не, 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 абсурд, така. Вземи масата и я дръпни малко наляво. Вземи масата и я дръпни малко наляво. Вземи масата и я дръпни. Ето. Какви столове да взема? Хубави, ефтини. Ето ми харесва. Е, не са лоши неща, какво? Добре, айде, колко стола да купя? 6? 6 да има. Тук не ми позволява. Той го служи, на Влади да е главен стол. Да, ето така, готово. Ей! Само че кухнята ни е малко, трябва да разширим къщата по-натам. Брат, ти вторият етаж не си го направил, ти пък ще разширяваш. Да, знаеш какво? Ще направим трапезарията на вторият етаж и ще качим цялата кухня на втория етаж. Да, това ще е холче нещо. Да, това ще е... Всеки дневен не е така, просто... Я направо премести цялата кухня сега на втория етаж. Нямаме стени, ще бъде ужасно. Ма, се, нали знаеш, и тази къща ще е блок, смисъл. Да, знам. Ами до тук ще приключваме с днешния епизод, надявам се да ви е бил интересен, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! Впрочем, детето още спи. Да, знам.